Тоест, така нещо опитам ги на радио. Ще засичам там, защото таймер ми не работи, па и ще спре, защото Мегамикс не го реди толкова бързо и да. Нека да започваме. Може да се абонирате, да лайкнете и да, не съм го взимал идеята от никого, така че сам си измислих това предизвикателство. На това копче аз забравих, че ще трябва да правя ревю и скоро ще има. Така че да. Нека ги разбъркам първо по случайен начин и ще се върнем. И ще се върнем. И ще се върнем. Обратно. Двете съм ги разбъркал. Сега ще почнем да ги редим. Само да си сложа телефона в статива. Сложи го. Ето ми ръката. Пускам таймер след 3, 2, 1. Час не съм ги огледал. Добре, огледал съм ги. 3, 2, 1, старт. Ми си губа време. Не, аз почти го наредих, бе. Ма без лъжа. Аз така ще ли почти го нареди? Значи отгоре, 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 отгоре. Трябва да е... Това цвят. Стига запира, бе! Пирш така гадно. Ти пърм. Два пъти ти пърм. Или пък нещо от тъпото ти купче засича. О, нареди го! О, господи, били боже. Това наистина. Мене да се само 2 минути, окей. Тук много голяма пауза направих. Да, така трябва да направя. Така. Обаче ненормалниците, човек. Вас ви боли главата. Много тежко. Ма без лъжа. Пет минути са минали.
Кога? Не знам. Вече съм на 8-та минута. Не знам това къде трябва го оправя. Оле, господи. А не. Пак го обърках нещо. О, бро, защо е толкова гадно, брат? Ледницето ми е мръсно. Братле, защо? Как трябва да оправя това? Явно като почна всичко от начало. Ма господи! Честита нова година. Или пък не е честита, защото ти... О, леле, най-сетне. Крайната права съм. Минути. Еми, да, като цяло е това. Нареди ги за толкова време. Като цяло е това, като цяло. Това е като цяло, като това е като цяло. Еми, нареди ги. Нека го гледаме да не сме пропуснали. Да, за 11 минути и 18 секунди. Може да се абонирате, да лайкнете това видео и да... И да, направихме това предизвикателство за 11 минути и 8 секунди. Да, мен чао, лайк и субскрайб. Знай как се виждам.